десетки сигнали за изчезнали деца и стотици шеги. Само за няколко дни, откакто работи новия телефон 116-000, който в България опитваме да внедрим от години. Какво става с децата и как така изчезват? Години наред усилия. Това е цената, за да се здобие страната ни с този телефон. Всъщност, всичко започва през 2006, когато започна проект за сексуално насилие на деца и за това как да се намери адекватна и бърза защита. Работата с деца е изключително отговорна и тя наистина трябва да бъде абсолютно винаги на едно изключително високо професионално ниво. Едновременно с това трябва наистина да, така да се зачита и да се внимава във всяка една по-деликатна тема, как директно се работи с деца и с родители. След това започна и работа зеления телефон, който преди 4 години отново имаше за цел да консултира деца. Постепенно обаче Държавната агенция за закрила на детето получава номера. Така до 2008, когато у нас вече има няколко мисии на европейски организации. Следват редица обучения. Да, звучи може би и като битка, но не в която непременно не е и война, в която да има поражение. В смисъл, за нас се отвориха, бих казала, по-специално даже нови хоризонти. Какво тъй като вижте, много неща пречат за работа, първо с такава сериозна тематика. Едното от нещата, които на нас ни даде кураж, е, че ние имаме компетенциите като професионалисти и като опит. Тоест екипа, който е... екипът си е екип, нали? Той е смесен. Ние сме предимно лекари, има юристи и психолози. Но винаги могат да се привлекат още специалисти, когато има възможно повече ресурси, когато има конкретното финансиране на дейности, тогава е някак по-лесно. Защото за един определен период от време ти знаеш, че имаш тази задача и можеш да я развиеш. Тоест търсенето реално дори на финансиране на тази идея не беше лесен процес.
до момента, до който Европейската комисия в началото на миналата година, докато не разкри специален оперативен грант за номера 116-000. Много трудно се намира това разбиране дори и в, бих казала, в бизнес пространството, където да се търсят вероятни публични частни партньорства. И то в смисъл не е единствено и само, примерно така около празник, както сега идва Коледа. Някои и по-големи организации се сещат, но като че ли само по събития, че има благотворителност и че има деца. Но ми се струва, че в България специално благотворителността и свързаните проблеми на децата, като че ли се ограничават единствено и само домове за деца, институции, където са настанени, и някак твърде по-късно е да се купат, може би, играчки и някакви неща, които да подпомогнат тези институции, и с това се свършва грижата. За разработването на телефона обаче в България започнали разговори с телекомуникационните оператори, които също изисквали доста време. Ние преминахме пак така, не би казала, че са битки, но един дълъг път отново, тъй като имахме една компания, която се съгласи. За съжаление, тя беше купена от по-голяма компания след това. След това пък нямаше как, нали, да се приемат всичките тези предишни споразумения, и ние се върнахме с едни стъпки назад, за да започнем наново. Но у нас редица кампании и инициативи приключваха къде бързо за няколко месеца, къде за години. Въпросът сега е колко време ще работи новият телефон. Струва ми се, че в не само порядък на кампания, не би следвало да се гледа на този вид работа по несериозен начин. Струва ми се също, че с годините работа в нашата организация, с ангажиментите не само по конкретни проекти, а изобщо разгръщане буквално на програми, които са програми от грижи за хора, които са пострадали, ние сме показали това постоянство и така, не знам как ще ви прозвучи, но наистина един сериозен стоеж в тематиката. Опитите да се въведе и тази линия, и затова толкова години ние сме умували и дори така буквално изстрадали да се случат тези неща, когато са осигурени перспективите за развитие на линията. Когато ние сме част от едно цяло, така в скоба искам да споделя, че ние сме изключително благодарни по много линии, бих казала, на нашите международни партньори, главно на Европейската федерация за изчезнали деца, Missing Children Europe. Значи това е една организация, която обединява усилията на главно неправителствени организации, сродни като нашата, почти в повечето страни членки, които оперират линиите. И този опит, който се споделя, помагането за материали за обучение, е изключително, как да кажа, освободен. Той не е такъв ревностен и запазен в едни тесни рамки. Така че ние сме получили не само тази чисто методична и обучителна подкрепа за стартирането, а този обмен как да развием дори и как всяка стъпка следваща да бъде основана на предишните ни реализирани дейности. Струването е някъде между, казвам ви, минимума и оптимума, защото между 150 и 200 хиляди е просто наистина границата, в която може да се осигури функционирането, с включването на екипа, с включването на все пак чисто така поддържане на обучителни нови компоненти, които са за всъщност изключително необходимото всъщност ограмотяване, информиране, включая обучение на специални групи от професионалисти, така че всичко това само по себе си струва пари, защото да се напечатат едни материали, да се съберат едни хора. Нали, тук не става дума само, че те се съберат за 2-3 часа. Има изключително сериозни модули за обучение с тематики, които са специфични. Отворени са вече и нови оперативни грантове за средствата за телефона. Така могат да бъдат предлагани идеи за развитието му. Но партньорството между институциите се оказва особено ключово. Служителите в МВР, които се занимават с издирването всъщност, се оказват дясната ръка на експертите. Много често, тъй като когато говорим за
тези избягалите деца, които са от проблемни семейства. Или когато говорим дори за и родителски отвличания, много пъти се допираме и до такива криминални явления. Много често се налага да се работи на терен с колегите, които са инспекторите детска педагогическа стая и колегите, които са в сектор детска престъпност, така че виждате колко широко спектърни са контактите. Голяма част от криминалните отвличания на деца са свързани с последващо продаване за различни цели. Те стават просеци, джепчии или дребни кръпци. След близо десетина дни работа на телефона става ясно, че огромна част от обажданията са предимно от хора, които си правят шега. Голяма част от които са ругатни, обиди и псовни, или хихикания, или пускания на радио и телевизия. Това, което ние установихме през тази седмица, е, че българският народ, включая и децата, ни като че ли не спят и се обаждат по всяко време на денонощието с абсолютно несъществени обаждания, подигравки подчертавам. Също така с прискърбие бих желала да кажа, че особено късните обаждания са очевидно, защото това се преценява, макар и на, както се казва, на ухо, на слушалка, чрез единствено вербалната комуникация, но обаждат се изключително много пияни хора. Така, наистина го казвам с доста. Очевидно е, мани, че това са хора, които, така аз го казвам и като човек, не просто, че са подпинани, а просто несвързани обаждания. Но операторът не може да затвори телефона на тези обаждания. Мъчително е и това, че всеки такъв разговор продължава около 30-40 секунди. Сипят се ругатни или смях. Връзката прекъсва. След по-малко от минута следва същото, а през това време някой може да се опитва да подаде реален сигнал. Ние знаем и това, че може би няколко неща. Едното е най-основното е, че както навсякъде по света, в началото има един бум, един пик, когато хората разберат, че има нещо ново. Много е привлекателно и когато те се уверят наистина, че е безплатно, ми те звънят по няколко пъти. Сега аз съм казала и преди, и ние ги предупреждаваме и самите хора, че ако е несъществено, че им се записва разговора, че ако продължават да се подиграват, особено когато има ругатни и обидни изрази на телефона, че на третото обаждане ще бъдат включени в черния списък. И при цялото това положение така ние се стремим винаги да кажем и това, което и вие попитахте и казахте. Ако те се шегуват през това време, може би някой друг разтревожен родител се опитва да се свържи с нас, за да каже, че наистина детето му е изчезнало. Колкото и обаче да има фалшиви сигнали от екипа, който работи с единния телефон, са убедени, че няма нужда от санкции за онези, които се шегуват с обажданията. Трябва да разчитаме на съзнанието на хората, че по-скоро трябва да се уповаваме наистина на правилно организираните кампании, на това, което се артикулира ясно като послание към децата, към родителите, към специалистите. Изобщо това, което тече в общественото пространство, ако щете дори като дискусия и дебати, а не чрез административни мерки и чрез наказания, че ще може да коригираме това поведение. Оказва се, че очакванията са правилни. Родителските отвличания се оказват мнозинство. Това се случва и в редица страни. Децата са жертва на родители, които са разведени или живеят на семейни начала. Имаме едно дете, което е със съмнение за трафик на хора и е поредно издирване. Доста добре е познато на съответните структури в даден район в страната. Имаме, за съжаление, и не е ясно как ще завърши повече от една година едно изчезнало дете, което все още, все пак активно се издирва и няма информация и хората така с... Така, мисля си, че това е много болезнено за всичките, когато припламват такива случаи, когато не е ясно какво ще се разкрие. Имаме, както ви казах, може би до сега са 4 родителски отвличания, които не са толкова драматични, защото се знае по-скоро къде би могло да бъде детето. Тоест, тук нямаме тая тежка натовареност, че може да стане нещо фатално.
Операторите на телефона също са добри психолози. Ролята на тези, които поемат обаждането, в голяма степен е да успокоят онези, които наистина са изпаднали в паника, защото детето им го няма. Ако щете дори изпадането на градуса, на темпото, защото знаете, че когато човек е обикновено разтревожен, е изключително бърз говор, объркани са му така фразите. Действително те споделят така директно своите емоции. Плачат, кръщат ни или пък съответно даже не може да има моменти, в които те не могат да изкажат това, което се мъчат, буквално като излизат отделни само думи, докато наистина се успокоят и решат, че могат да стартират, да започнат да обясняват нещата. И все пак, когато обаждането наистина е реално, операторите задават поредица от въпроси, за да се получи колкото се може по-добра представа за детето, което е изчезнало. Досадно е, нали, следва се едно разпитване, но те се казва, самите оператори са така обучени, че да могат да кажат: ние все пак сме задължени, ще ви зададем сега една поредица от може би да ви се сторят досадни, подробни въпроси, но това е много важно, да предадем и съберем информацията. Описване на поведение, ако трябва евентуално да изпратят актуална снимка и нещо много важно, да осигурят човек в дома и да очакват по някакъв начин, защото междувременно детето може да се появи и да се съвърне. След като се обадят на телефона за изчезнали деца, е добре близките му да пуснат сигнал и в най-близкото районно на полицията. Така всички институции, които имат отношение към проблема, ще се задействат и ще започнат издирвателните действия. Да могат да мобилизират, доколкото е възможно, всичките близки, познати. И това е вече много свързано с едно, как да кажа, принципно поведение на тези родители. Да си зададат и въпроса какво, защо се случва, общуват ли с детето и кои са тия приятели и близки, които те ще започнат да прозвъняват, те ще започнат да подават така и като информация на тези хора, които издирват, че е възможно място, където да получат от една страна информация, възможно е натам по тия канали да се е загубило детето. Това са важни неща, защото по някакъв начин големите хора се замислят за света и начина на, как да кажа, не толкова на поведение, колкото наистина начина на общуване на техните деца и на младите хора. Така че това е нещо, което може да изглежда несъществено, но е важно в един трети план. И има още куп такива подробности, които в крайна сметка, когато се започне, най-важното е, което може да се каже, че това е начало на контакт, могат да се обадят отново. Важно е, когато подадат сигнала, отново да се обадят, да кажат точно къде, имат ли, примерно, входящ номер, имат ли назначено лице, за да може всъщност ние пък професионално, когато обменяме, помагаме, даваме информация, тъй като се предполага, че за такъв горещ случай ще почне да вали, примерно, информация, видяхме го тук, това ли е това дете, значи ние трябва някак да фокусираме и да пренасочваме тази информация, да я предаваме към тези органи, които издирват и по този начин, когато се обменя тази информация, пък ние да дадем обратна връзка на родителите, когато се обаждат. Сега надникваме при операторите от телефон 116-000 и се опитваме да разберем какво се случва, след като бъде подаден сигнал. Търсих различни в различни части на България, София. Значи това са преобладаващите. Ние това коментирахме всъщност с тия, които са се повечето, нали, на такива, които даже живеят като че ли на семейни начала. И ти ли са такива? Или са в брак разведени? Разведени са повечето. Добре. С чуждестранни. По принцип е пуснат сигнал в районното управление многократно. Но това е поредното отвлечение, така ли? Не, за първи път се случва. Общо взето от 2009 година не са имали контакт с детето, бащата. Добре, бащата е подал сигнал, така ли? А какво очакват от нас? Иска ли нещо конкретно? Нет, въобще заето търси като помощ. Добре, ще се обадят ли отново и ако от София, нали, те готови ли са и ако, примерно, бъде поканен, би ли дошъл да се консултират?
По принцип каза, че ще поддържаме връзка, но също не сме обсъждали това с консултирането. Добре, добре. Иска да ви кажа, ще развият нещата. Добре, добре. А има ли някакви срокове там, където са му казали, че ще проучат и ще видят? И другото, което всъщност ме притеснява, то е ясно, че тия случаи са най-чести, но на практика има ли опасност за детето? Защото те като дават сигнал, те си търсят правата, примерно. И така или иначе, това е важно, но ако има само съмнение за нещо страшно, колко е голямо детето? Детето на 7 години. И си е при майката, по принцип. Да. По принцип, доколкото разбрах, няма такива опасения, обаче нищо не се знае. Има съмнение, че може да се го не, увлече на някъде. Съмнение. А какво? Няма съмнение за опасност. Просто няма абсолютно никаква информация за нищо.